Здравейте! Ще направя един тест на този нож Stomana S90V. Твърдостта не се знае, но е правена по режим на Ларин и най-вероятно е над 62. Просто нямаше къде да бъде тествана. Сведене на 0. Ще го направя на нормалното въже, 150 сряза, плюс 5 сряза на корабно мръсно въже. Ще видим накрая какво ще е положението. Това е някаква лидълска брошурка, може би. Това е състоянието преди теста. Ето как започва теста. Без никакъв проблем. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 50 ще ви покажа как е и пак така до 150. 50 броя направени сряза на такъв тип въженце. Сега да видим. Никакъв проблем. Продължаваме с следващите 50. Направени още 50 сряза. Това е състоянието. Станаха общо 100. Продължаваме с последните 100. С последните 50 сряза да станат 150. Направени още 50 сряза. Станаха общо 150 сряза въже. Това е състоянието на ножа. Абсолютно никакви проблеми с хартията, която е даже по-тънка от А4. И няма никакви наранявания по острието. Преминава следващия тест към мръсно корабно въже.